Добър ден и от мен. Тук съм в качеството на ръководител на Европейския център Европа директно Габрово. Вече споменаха, че съм и директор на Габровската търговско-промишлена палата. Такъв център Европа директно има в Габровската търговско-промишлена палата от 2008 година. По някакво стечение на обстоятелствата той беше първият център в България, защото беше първо открит от първата серия центрове в България 2008 година. Той е част от европейска мрежа, която се състои от 423 центъра в Европейския съюз. 13 от тях са в България. Гражданите, целта на този тип центрове е за най-широка информация и те са насочени към гражданите. Защото имам други мрежи, които са насочени специализирано към бизнеса, мрежи свързани с намиране на работа, обслужване на потребителите, защита на потребителите и т.н. Това са центровете Европа директно, са центрове на центровете, образно казано. Т.е. от нас тръгва разпространението на информацията и насочването на гражданите към останалите специализирани центрове. Това, което сме се договорили с Европейската комисия през последния програмен период, който е 2001-2005 за европейските центрове, че от нас се иска да направим и много по-добра обратна връзка, да проучваме нуждите на гражданите, техните искания и да информираме Европейската комисия в те наречените граждански диалози. Така, Европа директно Габрово е разположен, както каза, в Габровската търговско-промишлена палата и е покрива две територии на Габровска и на Ловешка област. Както казах, има 13 центъра, те долу-горе покриват областите в България. Целта, я казахме, най-близко до гражданите в съответните области. Каква е целта ни днеска? Наред с всичко друго, с промоциране на програми, проекти и т.н. дейности. Извинете. И инициативи на Европейския съюз. В нашите работни програми има през настоящата, миналата година редица информационни събития, които са свързани с механизма за възстановяване и устойчивост. Идеята е много по-лесно да стигне информацията до гражданите на Европейския съюз, на нашите региони. Материята е трудна за разбиране. Идеята е ни да я представим в много по-достъпен език. Какво представлява Next Generation EU? Това е временен инструмент на Европейския съюз, който има бюджет над 800 милиарда евро за всички европейски страни. Целта му е възстановяване след пандемията от коронавирус. Но не е възстановяване на старата Европа, а Европа по-екологична, по-цифровизирана, по-устойчива и пригодена към предизвикателствата. Тоест, идеята е през плана за възстановяване и устойчивост да постигнем и целите на Европейския съюз, които са заложени в съответния програмен период. Тук се е дадена разбивката на парите, които са вложени в механизма в Next Generation, откъде идват, през кои фондове се предоставят. И в крайна сметка постигаме сумата около 800 милиарда евро.
какво трябваше да направи България, за да достигне до нашия идеал. Изготвяме планове, изготвен беше такъв план, поради политическата обстановка в България, той дълго се забави по внасенето му. След това беше внесен и на предното Народно събрание беше гласувана част от него да поискаме и предоговаряне. Ще видим защо. Какво комисията публикува преразгледен план за документ с насоки, плановете за възстановяване и устойчивост, защото се вкараха и REPowerEU и ни готвим и подобен план към настоящия момент, който трябва да подадем заедно с преразглеждането на нашия план за възстановяване и устойчивост. Между другото, към настоящия момент ние имаме много европейски средства, имаме безкрайно много източници и в един момент човек, стоейки отстрани, почва да се обърква кое откъде идва, как се връзва с останалото и как би могъл да се възползва от него. Имаме одобрена сумата от 5 милиарда 690 милиона. Казахме, че имаме междинни цели, междинни етапи за изпълнение и в резултат на получаването, изпълнението на междинните цели, ние получаваме и междинните плащания. България получи първото си плащане през миналата година, след като плана беше одобрен, след като бяхме изпълнили първите междинни цели, към декември месец миналата година получихме първия транш. Така, казахме вече, че трябва, че по Народното събрание прие искане за изменението на този план в частта, свързана с компонентата нисковъглеродна икономика, т.е. казано по-простичко, фактическото затваряне на топлоелектрическите ни централи. Второто плащане е обект на много коментари, защото към настоящия момент би трябвало вече да получаваме второто плащане. То не се случва по простата причина, че то е обвързано с важни законови реформи в областта на енергетиката, върховенството на правото, съдебната реформа. Не напразно новините, които вървят непрекъснато покрай договаренията в Народното събрание, ще има или няма да има правителство и какви законодателни актове трябва да се приемат. На първо място обикновено стоят тия, свързани с плана за възстановяване и устойчивост, и тия, свързани с върховенството на правото. Защото те са необходимо условие, за да бъде минат втория етап и за да може да получим втория транш. Така, нещо, което е важно да се каже. Имаме разписани срокове, казах, би трябвало към настоящия момент вече да получаваме втория транш, но сроковете, които са определени в разписаните и одобрените ни планове, са индикативни. И не е индикативен само крайния срок. Крайния срок, който ние трябва да сме превършили, са 2026 година. И ако все пак не спазваме, а ние се движим 6 до 8 месеца назад, поне към настоящия момент, би трябвало да успеем да наваксаме, в противен случай
това води наистина до автоматична загуба на средства, поради невъзможност да се изпълнят най-вече инвестиционните проекти. Там си има процедура и срокове, в които те би трябвало да се изпълнят. Ако ние не им дадем този период на изпълнение, няма да успеят да превършат към 2026. Само ще мина отгоре-отгоре за плана за възстановяване и устойчивост, 4 стълпа, 12 компонента, 103 мерки и тъй нататък, етапи, цели и какво представлява 4-те основни стълба, иновативна България, където са всички мерки с образование, умения, научни изследвания, иновации, интелигентна индустрия, тук тая цял е за Техническия университет най-вече, зелена България, където като начално условие беше, нали, при планирането не по-малко 40% от мерките да са свързани с зелената сделка или зеления пакт, свързана България, което е свързано с цифровизацията, транспортната свързаност и справедлива България, което е бизнес средата и там са всички меки мерки, включително и вертолетите. Тук в презентацията много накратко е казано какви са компонентите, няма да ги повтарям, те са написани. Към настоящия момент вече се изпълнява в образование създаването на STEM центрове в средните училища и скоро, преди няколко дни, бяхме с едно общо събитие с STEM центъра на Техническата гимназия в Габрово. Това подпомага страшно много както развитието на по-добрите знания, научни знания на учениците, така и практическите им умения в тая област. Идеята е ние да насочим по-голяма част от децата да влязат в тая система, защото наистина има интересни неща, които биха могли да направят. Научните изследвания, иновациите, трансформацията на индустрията. Зелената сделка. Първата компонента, която предоговаряме към настоящия момент, биологичното разнообразие и устойчивото селско стопанство. Към селското стопанство, специално Габровска област, ние имаме много малък процент в брутния продукт на региона, но въпреки всичко имаме активни стопани, които се занимават и с биоземеделие. Също имахме наскоро едно събитие заедно с службата за съвети с земеделието за обучение на малките и средните земеделски стопанства, как да преминат към биологично земеделие, да намалят ползването на торове, ползването на пестициди и т.н. Цифровата свързаност, транспорта и местното развитие е в стълб 3. Тук има и транспортни средства, има местно развитие. Това, което спомена госпожа Маринела Събева, регионалния подход и спрякото участие на местните общности в управлението на европейските фондове и инструменти. Планирането преди 2 години и миналата година превърши именно на този подход на регионалните планове, на местните планове за развитие, беше наистина отдолу нагоре. Имаше страшно много работни групи, страшно много обсъждания. Създаден е такъв план за община Габрово, който е безкрайно амбициозен и се надявам да успеем да намерим средства и да се преборим на конкурентен принцип с останалите за реализацията му. Тук е същото, което казах. Тук са законите,
свързани с съдебната реформа. Не само самата реформа, но и цифровизацията на публичната администрация, социалното приобщаване, тук са относително меките, наречените меки мерки, и тук са прословутите ни хеликоптери, които са в частта на здравеопазване, дано да се случат. Това до тук говорихме за парите, които са грантове, така да се каже, в плана за възстановяване и устойчивост. В този механизъм са предвидени и възможности за заемни средства на държавите, които стават по заявка от съответната държава. България има право на около 4 милиарда евро в заеми, но крайният срок за кандидатстване е през тази година, но ни до сега не сме заявили такива средства и поне моето предвиждане е, че няма да заявим. Тук има две гледни точки. Могат да се използват заеми, защото те са при много по-добри условия, в сравнение, нали, с търговите държавните заеми, когато се правят. Но в същото време, винаги има лихви, има задължения на бъдещите министри да изплащат и тия заеми, особено в сегашната ситуация, когато и Европейската централна банка и всички и щатите непрекъснато дигат лихвения процент. Всеки трябва да се замисли, всяка държава, дали и колко заеми към настоящия момент би трябвало да генерира. Тук в презентацията има информационен лист с линкове към плана за възстановяване и устойчивост. Това, което искам да кажа, че отделните стълбове, отделните процедури са разпределени в отделни министерства, които ги управляват, което до някъде затруднява кандидатите къде да намерят информацията. Заради това тук има направени линкове, където би могло да се намерят документите, плана за възстановяване и устойчивост. Стартираха вече доста мерки, които са свързани с обновяването на жилищата. Стартираха мерки с STEM центровете, както казах, младежки центрове. Стартираха мерки, свързани с енергийната ефективност и възобновяемите енергийни източници за собствено ползване, за предприятията, за публичните сгради. Тоест мерките по плана за възстановяване, въпреки че една голяма част се опитваме да я предоговорим, вече стартират. Ние като информационни центрове се опитваме да бъдем безкрайно полезни на всички, които имат желание да се възползват от тия мерки, защото, както казах, много трудно, особено в настоящия програмен период, да се ориентираш за източниците на средства. Освен оперативните програми, имаме плана за възстановяване. Ще имаме планове, свързани с които също не са одобрени до сега, свързани с въглишните ни региони, Стара Загора, Кюстендил, третия ми се губи, но тия са основните. И всичко това трябва да работи в една обща мрежа и да не се препокриват мерките, което никак не е лесно. Това исках да кажа по плана за възстановяване, иначе подаването е през системата ИСУН. На кандидатстването е електронно, плановете и документите са там. За съжаление, областните информационни центрове нямат задължения да дават информация по плана за възстановяване и устойчивост, но повечето от тях го правят на добра воля, така че може да се възползвате и от това, защото към настоящия момент, докато не стартират мерките на кохезионната политика,
Основните мерки, които имаме и които работят в момента, са плана, от тези от плана за възстановяване и устойчивост. И аз искам да кажа нещо друго, което няколко пъти споменах. Координация, координация, координация. Наистина има нужда от такава координация и Габрово заслужава да се похвалим, защото освен тия средства, които са свързани с плана за възстановяване, оперативните програми, тия свързани с селското стопанство, в нашия регион се изпълняват и доста проекти напряко финансирани от Европейската комисия. В момента се очаква да се създаде, да стартира дигитален хъб. Имаме идеи за някои други, за които може би ще чуете и от професор Железаров. Но всичко това би трябвало да работи координирано и всички тия кандидатствания по проекти да имат една обща цел. Поради тази причина, поне към настоящия момент, Габрово има създаден това, което не споменаха. Има един създаден така екип, който работи именно за това да се координират усилията на всичките заинтересовани страни и това проектите, по които кандидатстваме, да имат една обща цел към едно общо благо за региона. Мога да дам пример с Габровската търговско-промишлена палата, вече от гледна точка на директор на Габровската търговско-промишлена палата. Ние имаме над 20 и няколко международни проекта изпълнени и към настоящия момент работим съвместно с община Габрово в проект, свързан с управление на отпадъците. Стартираме буквално от следващия месец проект, който е свързан с енергийната ефективност и нисковъглеродни емисии на малките и средни предприятия. Тоест, общината работи от едната страна, ни като търговска палата и, може би, ще чуете от професор Железаров, от друга страна и бизнеса, и научните среди. Идеята да имаме крайна, да получим край по-висока резултат от крайните ни цели. Благодаря, госпожо Михнева. Благодаря, че защитавате доброто име на Габрово като град на първите неща в България. И се надявам да продължаваме да работим успешно, защото вие сте важна връзка в мрежата с европейски институции.